Сърдечно благодаря на всички, че сте тук тази вечер. Виждам, че сте много, което ме радва и ме кара да си мисля, че има интерес към историята на българската фотография. Поне се надявам вашето присъствие тук да удостоверява това. Заставайки тук пред вас да говоря за миналото на българската фотография и то още по-лошо за близкото минало на българската фотография, аз много добре съзнавам, че се изправям пред редица проблеми. Първият проблем, който със сигурност ще възникне, е факта, че аз не съм пряк участник в тези събития. А в българската фотография все още битува едно такова разбиране, че ако не си пил с фотографите в синьото кафе или не си закачал снимките с щипки по просторите на фотоваканция, ти няма как да знаеш как са се развивали всъщност събитията. Има някакво странно неразбиране към това, че когато човек пише мемуари, той работи с спомени, а когато пише историческо изследване, той работи с факти. И това са различни неща. Няма изследовател на моята възраст, който да не е чувал обнадеждаващото изречение: ами то не беше така. Аз обаче ще си позволя да перефразирам едно известно изречение. Когато авторите си отидат, никой няма да ги пита в какво време са живели, а всеки ще иска да види какво са оставили след себе си. А какво е оставено за нас в българската фотография? Оставени са ненаписани книги, неиздадени албуми, неорганизирани архиви, неосмислени проблеми, изобщо отсъстваща национална фотографска колекция. И точно обратното на това, което очаквам като обвинение в кавички, аз бих искала да кажа, че смятам, че точно нашето поколение, към което принадлежат и Светлана Куюмджиева и Даниела Радева, кураторките на тази изложба, имат последния шанс да запълнят тези дупки. Защото ние имаме чувствителност към социализма, имаме чувствителност към изкуството от този период, понеже имаме някаква частица от нас там, имаме интерес към този период и също така познаваме някои от тези личности, които днес вече може и да не са между нас. Имаме този личен контакт, но в същото време живеем в настоящето. В същото време живеем в настоящето, което е доста важно, поне според мен. Другият проблем, който според мен е доста съществен, сега сигурна съм, че за вас може би няма да изглежда така, но аз съм длъжна да го споделя, това е проблема, че съм жена. Историята на българската фотография се пише от мъже. Пише, като казвам, имам предвид метафорично, защото тя не се пише реално, тя се разказва от уста на уста. Но гласовете на жените, които иначе активно участват в фотографския живот, когато става въпрос за обобщения, анализи, по-съществени заключения, не се чуват. И това аз не смятам за справедливо. Смятам, че ние познаваме само половината част от историята, не познаваме цялата история. И това също смятам, че е проблем, с който аз не бих могла да се съглася. И третото нещо, което знам, че ще възникне, това е някак неудобството, че аз съм изкуствовед. Това е друг един мит, който битува в българската фотография, че ако ти не снимаш, ако ти не си носиш непрекъснато фотоапарата с тебе, не ходиш по изложби непрекъснато, или поне в миналото живота ти не е бил такъв, ти няма как да разбереш фотографията отвътре. Разбира се, има някои изключения. Знаете, най-голямото изключение, това е доцент Георги Лозанов, но най-интересното е, че когато разлистите страниците на българско фото, ще видите, че там пише Георги Лозанов - изкуствовед. Това е интересно, защото най-вероятно се смята, че е по-безболезнено и по-някак близко до вселената на образите, отколкото ако се беше подписал като философ, което сигурно изглежда вече твърде далечно. Така че на мен ми се струва, че цялата история на българската фотография, такава каквато я познаваме, но най-вече последните десетилетия са пречупени през един ефект, който аз ще нарека ефект на Рашомон. И това го правя, защото в киното има реално такъв ефект и той е свързан с филма на Акиро Куросава. Какво означава? В този филм, ако някой от вас си спомня, 4 свидетели на едно престъпление разказват историята
по съвършено една и съща история, едно и също нещо, което се е случило реално, по 4 съвършено различни начина. Просто защото всеки човек няма как да не пречупва това, което вижда през себе си, няма как да не вкарва в него собствените си морални убеждения. И този ефект на Рошомон всъщност идва да ни каже, че ние не бива да се доверяваме на това, което виждаме, на това, което сме преживели, защото то е субективно. И също така идва да ни напомни, че има един грях, с който се раждаме и който носим цял живот, и това е самолюбието. И от него не може да се откаже. Така че в тази връзка аз мисля, че ако изобщо се пише нещо като история, то със сигурност трябва да бъде от хора, които не са участвали в събитията. Те могат да помагат, могат да пишат своите спомени, с което би било чудесно, особено за фотографията, където имаме много малки такива свидетелства, но със сигурност трябва да оставят това в ръцете на някой друг. Може би не става дума тук за поколенчески различия, тук става дума дори и за хора, които са извън сферата на фотографията. Както това се случва по света. Защото историята на фотографията по света не се пише от фотографи. Лошата новина е, че не се пише и от изкуствоведи, но да кажем, че има някои изключения. И така, аз мислих много как да ви предложа тази лекция днес, за какво да говоря. Разбира се, първото, което ми хрумна, беше да направя един подбор от автори. После обаче си казах, че това отново би било много близко до този ефект, който ви казах, защото това моментално ще означава, че аз ще изразя пристрастие и няма как да не е така. А на мен не ми се иска да правя това, защото то вече е правено. И аз реших да подходя по класическия начин, още повече, че аз се занимавам с история на фотографията. Аз не се занимавам с съвременна фотография, не се занимавам с съвременно изкуство. Интересувам се от това да виждам връзката между миналото и настоящето, да забелязвам колко много неща от настоящето всъщност не са никак изненадващи, те са предизвестени много преди да се случат. Така че реших да направя един съвсем класически исторически поглед назад от моята гледна точка. Това ще бъде моята гледна точка към това, което аз виждам като свидетел, събирайки фактите, събирайки парчетата, които намирам, събирайки впечатленията от хората, с които съм говорила. И със сигурност това няма да бъде гледната точка на всички, но сега имам тази възможност да ви представя моята. И така започваме с нещо въвеждащо, което е необходимо, защото тук има и по-млади хора. Да кажем няколко думи за тези 2 десетилетия, 70-те и 80-те години, които всъщност са и времето, в което се разгръща експозицията в тази зала. Пак казвам, че аз ще кажа всичко това от гледната точка на човек, който е хем докоснат до тях, хем някак вече отстранен. Повечето изследователи определят 70-те години като един сравнително спокоен период, в който страната има икономическо развитие, което е задоволително, има стабилна външна политика, има пълната подкрепа на Съветския съюз. Общо взето сравняват състоянието на по-голямата част от обществото с приятното стоене в утробата на кита, където е меко, топло и удобно. Един дебел слой мас те дели от действителността, но ти вече си свикнал, че това ще бъде твоето място и някак не се интересуваш много какво има навън. Рамките на режима обаче стоят и те затискат хората, които искат да си надигнат главата. Но в този период държавата започва да търси начини да си купи мълчанието на творците. Появяват се различни отличия, раздават се на калпак, появяват се много интересни материални награди в едно време, в което в страната не може да си купиш кой знае какво. И обръщам внимание на това, защото ще стане въпрос точно за същото, когато говоря малко по-късно за конкурсната система, например, в страната. Така че друго нещо, на което трябва да обърне внимание, това е, че в това десетилетие се заражда всенародната идея, всенародната политика за естетическо възпитание на нацията, която не засяга фотографията в толкова силно, колкото другите изкуства, но все пак трябва да имаме едно на ум, че и тя попада в нейното гравитационно поле. С други думи казано, тя ще определя, тази естетическа политика ще определя в голяма степен какви ще бъдат сюжетите в българската фотография. Ще се толерират оптимистични, ведри,
жизнеутвърждаващи сюжети. Няма да се предпочитат сюжетите, в които има някаква драма, в които има някаква многозначителност, скрити смисли. И това също в голяма степен ще даде отражение върху пътя, който ще изберат фотографите. През 80-те години горе-долу се запазва същата тенденция. Това, което се случва през 80-те години е, че властта започва все повече да се прави, че не вижда тогава, когато авторите трупат самочувствие, тогава, когато те се опитват да се надигнат. Разбира се, всичко това е ясно, че се случва, но има някаква негласна договорка да не се създават проблеми от това, тогава, когато нещата са в рамките на разумното. Защо съм ви сложила тази илюстрация? Защото искам да я запомните тогава, когато говорим за ежедневието на българската фотография. Това е тази притча за магарето, на което му се предлага морков като награда. Този морков е много измамно близко, защото вероятността да го хванеш е по-скоро илюзия, но все пак той е примамка, някаква материална награда, докато в същото време отзад те управлява тоягата и те насочва на къде да вървиш. Ти обаче си мислиш, че решенията ги взимаш сам. Това е една илюзия, която смятам, че е много вярна за всичко е вярна в този период, но понеже сме тук, за развитието на българската фотография. В разговорите си, в това, което съм виждала, много често стигам до този извод. Авторите си мислят, че правят нещо, са си мислили, че правят нещо, защото така са решили или защото просто това е някакъв техен импулс, а всъщност погледнато отдалечено от днешна гледна точка, ясно се вижда, че просто държавата ги насочва натам. И че всички избори, които ние правим, в тези години са правени, то и сега свободата е твърде илюзорно понятие, разбира се, но трябва да бъдат поставени под съмнение, трябва да бъдат гледани по-внимателно. Точно затова личните истории са малко лъзгави и не бива да се доверяваме на тях на 100%. И така започвам с няколко основни неща, които трябва да спомена и които аз смятам едновременно и за проблеми, и за теми, които си струва да помислим тогава, когато искаме да разберем българската фотография, защото това, което виждаме днес, то е резултат от всичко, което вече се е случило. Особено в тези десетилетия, защото много от нещата, които виждаме днес, наистина се зараждат именно в 70-те и 80-те години. Първото аз със сигурност ще се повторя, защото вече съм го казвала, но няма да престана да го казвам, че най-големият проблем на тази медия у нас, това е образованието. Всичко тръгва от там и всички проблеми се коренят там. В България до 90-те години на 20 век няма висше образование по фотография. За сметка на това пък в страната се основават специалностите кинознание, също така кинооператор и телевизионно операторско майсторство, също така кинорежисура и телевизионна режисура, но някак удобно се изпуска фотографията. Да, фотографията се изучава в тези дисциплини, но тя е помощна дисциплина. Тя не е съществено важна, явно, очевидно. И сега, ако отворите сайта на надфис, ще видите много интересни неща. Например, когато се разказва историята на висшето учебно заведение, всичко друго е споменато, но странно защо не е споменато, когато се открива специалността фотография. Също така ще видите, че когато гледате насоките за кандидатстване на студентите, има също любопитни детайли. Например, за да кандидатства студент в специалността бакалавър, това, което е описано, да го наречем конспект или някаква вид литература, който той трябва да ползва, на първо място са сложени задължителни, цитирам, задължителни за всички студенти от операторско майсторство и фотография, филми, чуждестранни. И там има изброени 100 заглавия. Може да са и повече. Под тях има 20 заглавия на български филми, а най-накрая 10 книги. И ако ви кажа какви са книгите, те са само, първо, че са доста устарели като концепция, поне според мен, но второ, те са насочени само към техниката.
излиза, че няма никакво... И това не е само когато говорим за бакалавърската степен, защото ако отворите инструкциите за това как да кандидатстваш магистратура по фотография, ще видите същата литература от 10 книги. Няма Сюзан Зонтаг, няма Роланд Барт, няма дори професор Сочо Бояджиев, който ни е съвсем под ръка. И бихме могли все пак неговата книга да препоръчваме на студентите. Има нещо гнило в това, според мен. Има нещо много сбъркано. И си мисля, че това е резултата, който сега ще видим, като отворим сайта на надвис, който тръгва някъде назад в миналото. И този зародиш на този проблем е, според мен, някак недостатъчната амбиция или недостатъчната настоятелност на фотографите да се организират така, че да се създаде това образование. То, за да се създаде, трябва да има кой да го направи. Трябва да има образовани хора с съответните специалности. А в България имаме техникума по фотография, техникума по полиграфия и фотография Юлиус Фучик, който през 1959-60 година открива първия курс по фотография, който е с 2 години. Сега, много от тук присъстващите, които са фотографи, са завършили Юлиус Фучик. И това е учебно заведение, което и до ден днешен функционира. В онези години, ето пак ще опрем до личните спомени, ще бъде интересно да направим тази съпоставка. Какво биха разказали хората, които са завършили Юлиус Фучик и какво виждам аз, когато отворя архива на това училище. Когато отворя архива на това училище, аз виждам учебните програми, срещу които са се подписвали преподавателите. И там разбирам, че първите години в училището дори няма фотографска лаборатория. Той има само една стая. Има 2 преподаватели на щат. После се увеличават. Впоследствие виждам каква е програмата. Програмата съдържа предимно техника. Има много малко история и рисуване, което е чудесно. Това виждам аз, когато отворя архива. Разбира се, сигурно някой ще каже, че там е било различно. Но ако съберем двете гледни точки, сигурно ще стигнем до истината. Аз мисля, че това е много недостатъчно. Аз мисля, че това е много обезкуражаващо като начало на една сериозна фотография, каквато се надяваме да имаме ние. Защото в това училище ще се създадат, поне според мен, кадри, които някак от малки се възпитават да бъдат придатък. Те не се възпитават да бъдат хора със самочувствие, защото това не може да бъде образование, което възпитава самочувствие. Мисля си, че проблемът с образованието всъщност е проблемът на липсата на самочувствие. Защото по образованието, особено по фотография, няма да ти даде кой знае какви знания, защото това е условно, когато става дума за изкуство въобще, но със сигурност ще ти даде самочувствие. Освен това ще ти даде връзки между хората, академични връзки. В академичните връзки се предполага, че хората си помагат. Хората изграждат една общност. И тази общност е на много по-високо ниво, отколкото просто разговори някъде тук и там и събирания, защото ни е приятно. Тази общност я няма. И това дава отражение във всичко останало, което се случва нататъка в историята на българската фотография. Тук съм ви сложила, разбира се, фотографията на Янка Кючиева, защото това е едно от малкото дамски присъствия в нашата фотография и като история. Това е нейният учебник по обща фотография, който е първият учебник писан за хората, които изучават фотография. Много е любопитно да спомена само една подробност. Янка Кючиева беше много фин човек, интересен човек, интелигентен човек. Тя беше завършила френска филология. Просто по стечение на обстоятелствата беше попаднала в фотографията, но знаеше чужди езици, което беше рядко според мен и можеше да прави аналогии с други учебни програми по света. Освен това, можеше да превежда литература и тя в нейната обща история на фотографията се опитала тук-таме да вкара малко история на фотографията. Любопитно е как се приема това обаче, защото критиките към този учебник са големи. Ако отворите Българско фото, там има една много любопитна статия на Любен Пеперков, която разгромява Янка Кючиева, защото си е позволила да прави излишни
вмъквания на неща, свързани с исторически периоди, личности, факти, които не са съществени. Най-съществено е да се обърне внимание на физиката, на това как е конструиран обектива, а всичко друго, тогава, когато за малко се опита да се появи, моментално бива разкритикувано. И това, когато става въпрос за книги, за учебни материали, ми се струва доста показателно за това какво се търси от образованието по фотография. Търси се ето това. Една любима моя карикатура, която е публикувана в Българско фото и показва ясно състоянието на нещата. Практиката е властваща. Теорията отсъства. Това с образованието и липсата на такова и налагането на практиката води към един друг проблем. Проблемът за професионалистите и любителите. Сега, в тези години, нещо друго много важно, започва огромно никнене навсякъде из страната на фотоклубове. Любителите се насърчават по всички възможни начини. Любителството е нещо, което е чудесно. Не ме разбирайте погрешно, аз нямам нищо против любителската фотография и фотоклубовете. Много съм свързала с един конкретен фотоклуб Паралакс в София и продължавам да работя там. Но когато няма образование, а фотоклубовете изземват функциите на важната институция, каквато би трябвало да бъде учебно заведение, което преподава фотография на ниво, тогава нещата странно се разбъркват. Защото в страната, поне от моя гледна точка днешна, везната в повечето случаи се наклонява към любители. Какво имам предвид под любители? Любители са хората, които се занимават с фотография през свободното си време, като хоби. Когато си любител, не е нужно да си талантлив. Нужно е да имаш интерес, любопитство, старание, постоянство. Това е друго. И си мисля, че не е случайен факта, че се поощряват точно този тип хора. Тези, които е много малко вероятно да стигнат до някъде. Полуинтерес, таланта. Защото държавата няма интерес да има много талантливи фотографи тук. Това съм абсолютно убедена, след като прочетох много документи, свързани с желанието на определени слоеве от фотографската гилдия все пак да се роди българско висше фотографско образование. Стигам до извода, че това не може да бъде позволено от държавата, защото един фотограф, който има самочувствие, не е добре дошъл в социалистическа България. Той ще доведе след себе си други последици, които е по-добре, по-безболезнено да ги няма. Затова си мисля, че поощряването на любителството е някак един от начините държавата да се намесва, като това много не се вижда отстрани. Още повече, че в социалистическото общество това човек да е всестранно развит, да може да снима, да разбира от техника. Всеки вече... Това е нещо, което много от хората могат да правят. Социализмът се гордее с това, че това е част от общата култура на всички, които разбират от обективи, могат да си проявяват сами филмите. Това е и част от причините да се появяват такива книги, които почти всички са написани и ориентирани към любителите. Аз не мога да се сетя за книга, която не е ориентирана към тях. Няма такава. Тук, разбира се, изключвам Петър Боев, за който ще кажа след малко. Всички книги са насочени към това как да снимате по-добре, как да се усъвършенствате, как да проявявате. Разбира се, тук няма да видите история на фотографията, тук няма да видите... История на фотографията има, разбира се, в книгата Портретна фотография, но тя е в точно тази умерено минималистична доза, която почти всички автори предлагат. Всичко друго е насочено към техническото усъвършенстване. И отново ще се върна на карикатурата за практиката. Тя е най-важното. Всичко друго, което би трябвало да е преди нея, като запознаване изобщо с природата на медията, някак не се смята за достатъчно съществено. Сега тук трябва да кажем, че има опити да се
представи някаква друга литература. Фигурата на Петър Боев е важна за историята на българската фотография. Това е една любопитна карикатура, която прави неговият приятел Никола Стоичков през 1986 година и му я подарява. Петър Боев също е една личност, която е някак интересна, защото въплъщава също идеята за това докъде е стигнала българската фотография. Петър Боев е извършил колосално дело. Това е факт. Няма какво да го оспорваме. Има няколко книги. Едната Българинът и фотографията излиза през 1983 година, другата първа част на фотографското изкуство в България. Също след това имаме втора част на фотографското изкуство в България, която излиза вече след 1989 година. В нея всъщност ние имаме единствените, сега щях да употребя думата факти, но се замислям, защото не бих ги нарекла точно така, но ние ги приемаме за факти. Единствените факти, на които може да се опрем, защото няма на какво друго ние да се опрем. Само, че Петър Боев отново е пречупен през този ефект на Рошума, защото той говори в огромна част от случаите, пише в своите книги, като той не може да пише като свидетел, защото в по-голямата част от случаите това са неща, които се случили дори и преди неговото време. По-скоро като човек, който някъде нещо е видял, той е свидетел на нещо, което се е случило и видял и си направил съответните изводи от него и ги е записал. Няма факти, няма цитиране на литература. Никой не знае това той откъде го е разбрал. Можем ли да го смятаме за истина? Когато ти не се опираш на нещо, което е сигурно, което може да бъде намерено и от мен, защото аз много пъти съм правила такива опити, има нещо притеснително в това. Дори да е вярно, то някак се клати. Не е достатъчно стабилно. И тук сега ще видите нещо интересно, което няма как да го видите иначе. Аз съм се срещала с Петър Боев няколко пъти, но когато той почина, за първи път видях неговото лично копие от книгата му, Фотографското изкуство в България, което цялото беше поправено. В него имаше страшно много грешки, които самият той беше видял. Само, че то никога повече не беше преиздадено. И това мене много ме притесни. Защото аз си дадох сметка как аз дори и на това не мога да се доверя. Аз не мога да цитирам Боев. И аз не го правя. Това е разбира се, моя избор. Всеки има неговия избор, защото аз съм видяла това, което може би други хора не са видели. И не го казвам, за да омаловажа работата на Петър Боев. Казвам го, за да сме наясно. В каква ситуация се пише историята на българската фотография. Колко всичко е абсолютно като едни плаващи по пясъци и колко е трудно да бъдеш категоричен. И изобщо да се опиташ да направиш някакво изследване, което се базира на факти. Той, разбира се надяваше, имаше много разговори по този въпрос, книгата да бъде преиздадена, като искаше да добави и в нея други фотографии, да смени някои неща. Това така и не се случи, което смятам също за някак тъжно ми се вижда. Защото ако можехме поне това да докараме до един по-приличен вид, щеше да бъде наистина голям плюс за нас. Иначе, безспорно, дейността на Петър Боев за представянето на българската фотография, някак показването и на хората в един респектиращ вид, тогава, когато говорим, например, за тази изложба 150 години фотография, която панорама на българската фотография се казва тя, или пък много случаи, тук съм ви пуснала едни кадри, например, откриване на изложба в Москва, изкуството на българските фотографии. Това са неща, които може да направи човек само с едно такова историческо мислене, мислене на практическо мислене, но опасявам се, тук ще изразя пак лично мнение, но няма как, опасявам се, че Петър Боев е изследовател, който обича историята на фотографията, но някак аз не усещам, че обича самата фотография. Защото в цялата му концепция, в цялото му архивиране и представяне на авторите,
няма дори зрънце от любовта към оригинала, към това да притежаваш нещо, което е ценно, да му дадеш почит, да говориш за него като нещо, което си струва да бъде представено на хората, не защото е исторически документ, а просто защото е красиво. Или просто защото е интересно, защото е различно. Това може да се види по-ясно във втората част, може би, на неговата книга, където неговите коментари ясно показват, че няма много чувствителност към това, което вижда. Но от друга страна, неговото по-прагматично мислене е довело до събирането на всички тези материали, на всички тези факти, които в края на краищата за нас са много ценни, независимо от всичките други подробности. И така, след като казахме, че няма литература, за съжаление, която да е кой знае колко по-философска, историческите така достигнали до нас писания също трябва да ги подлагаме под съмнение. Трябва да кажем, че има едно издание, което всъщност аз го смятам някак за колоната, основата, колоса на българската фотография. И това е българско фото. Всъщност българско фото поема всички функции в себе си. То се превръща и в албум, и в книга, и в теоретична енциклопедия, и в трибуна за изява на лични мнения, и в музей, и в галерия, във всичко. И това е едно изключително ценно и много любопитно издание от всяка гледна точка, независимо от времето. То винаги е любопитно, защото в него първо можем да видим преглед на цялата културна ситуация в страната, също така статиите на прекрасни, интелигентни автори, които имат много модерен поглед за времето си, да научим неща, които дори и днес няма как да научим, дори и за западни автори, защото подборът на списанието е безкомпромисно и също така тук се превеждат неща, които дори и сега не са преведени на български. Например, за първи път тук излизат части от есетата на Валтер Бенямин, някои от които ние на български не притежаваме и днес. Тук излизат части от работата на Хърбърт Маршал Маклуан, например, който е тотално непознат за фотографската среда в България. Никой никога не го е чел, защото просто няма къде. Общо взето, и сега да отвориш българско фото, ще има много какво да научиш. И това е изданието, което според мен, да кажа така, ако, може би това може и да се стори малко смело, но смятам, че е вярно, когато българско фото престава да съществува, може би това е една от причините да се създаде такъв хаос в българската фотография след 1989 година. Защото тази основа, тази важна събирателна точка просто вече я няма. Българско фото крепи фотографите, държи ги някакси заедно. Има някакво особено въздействие върху тях. Тук искам да ви покажа нещо, което много ме радва и поздравявам и Никола и Надя, които са тук за тази инициатива. Преди време бяха направили една такава среща, в която се говореше за история на българско фото и същевременно имаше тази идея, направи си сам българско фото. Един чудесен начин да покажеш на младите хора едно издание, което те със сигурност не познават. Казвам със сигурност, защото, например, в Нов български университет, където преподавам от години, ако ти пожелаеш да четеш българско фото, ще ти кажа, че то е в мазето, където има фотографска специалност и тя трябва задължително да знае какво е българско фото. Ще ти кажа, че то е в мазето и не могат да ти го донесат, защото това означава, че трябва да чакаш часове и не са много сигурни дали ще оцелят точното място, на което го съхраняват. В Народната библиотека, ако имаш късмет, ще попаднеш на едни горе-долу прилични броеве, но в голяма част от случаите, тъй като българско фото, това е наистина негов недостатък, не е добре слепено, една част от страниците хвърчат и когато ти дадат в Народната библиотека списанието, ти всъщност установяваш, че имаш само корици и вътре съдържание няма. И остава единственият възможен вариант, който смятам, че всеки, който уважава фотографията, стига рано или късно до него, да си го купиш от някой някъде, едно по едно или всички заедно, което сме направили много хора вече. И сме си ги сложили в къщи тези броеве, за да си ги четем с удоволствие. И някой ден може би да ги подарим на тия библиотеки, които така и не можаха да запазят
едно списание в фондовете си, което смятам, че е наистина ценно и явно не е имало кой да оцени стойността на това издание. Сега стигам до нещо много важно. Това аз съм го нарекла фотографските надпревари. Това са конкурсите. Защото цялата фотография в страната някак функционира на базата на тази конкурсна система. И тук отново ще се върнем към карикатурата или изображението с моркова и магарето. В страната има огромно количество конкурси. Тук съм изборила някои от тях. Някои съществуват паралелно, други престават да съществуват, откриват се нови, но като цяло ври и кипи от конкурси в страната. Поне моето впечатление е такова, на човек, който отваря страниците, чете пресата и вижда какво се случва. Конкурсите са си конкурси, това е едно на ръка, но нека да видим какво предлагат тия конкурси. Това е интересно. Сега ще ви прочета нещо. В условията на сериозен дефицит на стоки и средна заплата за 1968 година, например, тя е 113 лева, това е от Националния статистически институт, не съм си го измислила, през 1978 година е 157 лева, а през 1988 година 252 лева, ние имаме следните награди. Само някои съм ви избрала. В международния конкурс "Човекът и Черно море", организиран през 1974 година, са раздадени 2 награди по 5000 лева, 2 леки коли Volkswagen, 1 лека кола Opel Kadett и много други парични и предметни награди. Безплатни летувания на Българското Черноморие, фотографска техника и прочее. На Международното биенале на хумора и сатирата в Габрово в раздел "Фотография" се раздават редица награди, след които първа 1000 лева, втора 800 лева, трета 500 лева, 2 допълнителни отличия по 500 лева, 2 по 300 и по 200 лева, няколко двуседмични почивки в страната. Най-големият фотографски конкурс в България, Биенале на българската фотография, също предлага съблазнителни парични отличия. Голямата награда е плакет и 1000 лева. Като освен нея се раздават и 3 златни медала с парични награди по 500 лева, 3 сребърни медала с 3 парични награди по 300 лева и така нататък и така нататък. За фотограф на годината също има големи награди. Паричното изражение е 1000 лева за първо място, за второ място 500, за 10-то място 50. Сега, от тук нататък ще ви кажа, че пък когато се публикуват тези фотографии, които печелят, също се плаща хонорар на авторите. За разлика от сега, защото хонорари много не се плащат, когато някой ползва нещо някъде. Как изглежда това сега от моята гледна точка? Странно ми изглежда. На мен ми изглежда странно. Защото какво означава това? Това означава, че ти си изправен пред избора. Да участвам ли в конкурс, който ми е задал тема, и аз трябва да се съобразя с нея, или да няма откъде да си купа хубав фотоапарат, защото аз живея в България и реално няма откъде да си го купа този фотоапарат. Трудно става снабдяването с западна техника, с хубава техника, дори с филми. Вие как мислите, какво ще предпочитат повечето фотографии? Тук има много фотографии, сигурно ще ни разкажат и тяхната гледна точка, но определено мисля, че ако пак се върнем на началото на разговора, човек има недостатъци, човек има някои качества, които не може да притъпи в себе си и властта знае това. И тя не случайно предлага такива скъпи награди. Просто защото това отново е моркова, който ти се предлага. Ти смяташ, че това е твой избор. Ти си го решил така. Обаче попадаш в клопката на системата и тя просто те разпределя на къде да се движиш. Подбутва те насам, натам, предлага ти награди, ти се съобразяваш с тях. Сега някой ще каже, да, ти не си длъжен да го правиш. В края на краищата не всеки е длъжен да участва в тези... И много хора не го правят. Георги Лозанов беше написал нещо интересно, ама това вече по-късно, че имало фотографии, които са цитирам дословно, с безпогрешен усет за самосъхранение. И те били решавали кога да дадат свои фотографии и кога не. Ама това го казва, после ще ми каже в какъв контекст. Не го намирам за голям комплимент. Не го намирам за голям комплимент. Да кажем, че фотографите имат избор. Но дали е така наистина?
Първо, фотографите няма къде да, реално те няма къде да си показват фотографиите, защото такова хубаво пространство, каквото е тук, с фотографски изложби и тази свобода, която имаме днес да си покажем изложбите в частна или в друга галерия, тогава я няма. И много фотографи имат единствения шанс да си видят нещата на стената, в някаква експозиция, да им се отдаде необходимото внимание тогава, когато те участват в конкурс. И те са част от тази експозиция, защото за да се мечтае за самостоятелни изложби е твърде смело. Всеки автор иска да стигне до там. Това не може да бъде преглътнато така. Освен това, истината е, че авторите много се следят. Правят се едни списъци кой е участвал, защото трябва да се участва. Значи трябва да се участва, трябва да има някаква активност. И започва да се пишат статии. Еди кой си, гледаме, че отдавна не е участвал. Той е участвал само 5 пъти. А в държавата през това време, да кажем, имаше 50 конкурса. Защо? Не само 5 пъти участва. Той какво прави? През това време какво друго прави? И по този начин авторите се пресират. Те трябва да участват. Те трябва да извършват тази дейност. И всъщност изборът им не е кой знае колко голям. Нека да видим тези конкурси, които са най-големите, защото няма да се спираме на всички. За мен като зрител отстрани, човек, който разлиства и българско фото и пресата, винаги най-интересен са два конкурса. Това е Фотограф на годината и Биенале на българската фотография. Фотограф на годината е много интересен конкурс. Даже не съм сигурна, че ще мога да ви кажа точно правилата, защото са доста сложни. В смисъл такъв, доколкото разбирам от всичко, тук трябва някой да ни каже наистина, който е участвал в това, от българско фото се задават 4 теми през годината. В тези теми всеки може да участва с по 4 фотографии. Аз поне така разбирам от цялата система. Като всяка от тези фотографии се оценява. Вижте как. Ето, например, тук даже не съм ви... Тук имаме първа награда за Гаро Кишишян, обаче ето тук ще видите, съм ви сложила оценката. Оценява се като идея, художествена форма и техническо изпълнение. Сега интересно е да се задълбочим в това, но няма да го правим, разбира се. Какви оценки се дават на идеи, на техническо изпълнение и като погледнеш, наистина доста се озадачаваш на някои неща. Но тези оценки после се сумират и се правят едни таблици в българско фото, които са доста сложни. Изобщо цялата система е някакси много тежко измислена, като във всяка една от тези теми, които са, например, сняг, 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 или в неделя има свободно време, или нещо подобно беше темата, или жената, както беше с наградата на Гаро Кишишян. Това са такива теми, в които могат да участват и професионалисти и любители. Това е много важно. Също така искам да отбележа, че във всички статистики, които виждам, любителите са повече от професионалистите. Много повече. Това е проблем, който самата редакция усеща, но тя нищо не може да направи, защото българско фото е насочено и към любителите. Макар и че то трябва да е насочено предимно към тях, според мен, теоретично, но всъщност ми се струва, че по-интелигентните хора намират в него повече и като цяло те го ръководят, те го насочват към интелигенцията, а не към просто любителите. Така или иначе, този конкурс е направен така, този конкурс е направен толкова сложно, за да се търси максимална обективност. Но дали е възможна такава максимална обективност? Защото конкурсите са си конкурси. Обаче, това е другото нещо, което ще ви прочета. Интересно е кой журира тези конкурси. Защото, както разбрахте, конкурсите са много в страната. Но аз си направих труда, преди време, когато писах по този въпрос, да видя в журитата във всички конкурси, до които успях да стигна. Кои са тези хора, които журират фотографиите? И стигам до следния извод. Ако разгледаме състава на журитата от 1979 до 1989 година, ще забележим, че в нито едно жури не отсъстват
Георги Лозанов, Александър Бешков, това е сина на Илия Бешков, художника, Божан Тодоров, който е син на художника Ценьо Тодоров, Алеш Хръдличка, Борис Юскиселиев, Янка Кирушчиева, Любен Пиперков, Борис Китанов, Иво Хаджимишев, Стефа Ланджев и други. Това е почти половината от журито. Те са винаги там. Има и други. Тези другите са хората, които идват допълнително. За тях не говоря. Имаме едно установено присъствие. И сега си задавам въпроса. Когато ти знаеш, че в това жури винаги има и същи хора, дали няма да се приспособиш към тях? Тези хора ти много добре ги познаваш. В края на кращата с тях сте навсякъде. Нали, това е голямата гордост на българската фотография, че всички са много близки и че всички са някакси много големи приятели. Как ще стане обективното журиране на един такъв конкурс, ми е доста интересно. Ти самият знаеш какво да предложиш. И ако някой ме убеди, че не се съобразява с това, кой ще го журира, няма да повярвам. Просто се задвижва автоматично механизма на автоцензурата на авторите. Ако ти искаш да спечелиш тази награда, знаеш какво трябва да направиш. Какво се очаква от теб и ти се съобразяваш с него. Това създава един начин на поведение в фотографите, който някак ми се струва проблематичен. Дори да не искаш, дори да съзнаваш, че го правиш на сила, дори да съзнаваш и да си казваш, добре, ще го направя, но аз не вярвам в това, че така трябва, но ще го направя. Дадено, това те възпитава така. Възпитава те да мислиш по този начин, защото тази конкурсна система създава такъв тип мислене. И в края на краищата идва въпроса. Сега, помагат ли тия конкурси в края на... Защото те така се представят. Като нещо, което ти помага да се усъвършенстваш, като нещо, което ти помага да се развиваш, да се съпоставиш с другите. Дали помагат или по-скоро пречат? Аз мисля, че е второто по-скоро. И това се вижда ясно след 1989 година, когато вече фотографите са свободни, да мислят свободно, да правят каквото решат. Да, обаче, когато ти си свикнал да мислиш по зададени теми, когато ти си свикнал да мислиш в определени рамки, ти е много трудно да бъдеш свободен. Много ти е трудно сам да вземеш решение, много ти е трудно сам да решиш в коя посока искаш да се развиеш. Да си кажеш, аз ще направя проект по тази тема, защото аз смятам, че това е добре, не защото някой друг ми е казал, или не защото аз знам, че така ще се хареса на друг. И това е нещо, което според мен е голяма спирачка в развитието на не един и двама български фотографи след промените. Когато всички си мислят, че някак изведнъж ще успеят да докажат колко са добри, колко са талантливи. Най-парадоксалното е, че като се замислим, дори и да не се съобразяваш с конкурсите, на практика, ти да си кажеш, аз няма да вляза в тази схема. Ти пак си подвластен на тях, защото се чудиш как да ги заобиколиш. И в края на краищата пак не си свободен човек. Ти пак се съобразяваш с това, което ти е зададено като рамка и накрая, когато трябва отново да мислиш сам, това е проблем. Това е един от проблемите на българската фотография след 1989-та също. Преди това имаш рамки, които те ограничават и ти много искаш да ги разрушиш. Когато ги разрушиш тия рамки, ти трябва сам вече да си поставяш цели. Изведнъж се оказва, че нямаш такъв поглед. Конкурсната система е като бягане на къси разстояния. А света след 1989-та е един маратон. И когато не си подготвен за него, а това е различен вид тренировка, ти е малко трудно да издържиш на този маратон. Така че си мисля, че това е явление в българската фотография, което трябва да се обмисли. Какви са неговите последствия. Тук за Биеналето на българската фотография е интересно, също много интересно. Биеналето на българската фотография е любопитен случай, защото там има повече свобода за авторите. Но и там има награди, разбира се. Също така е много престижно да се спечели Биеналето на българската фотография. Ето първата, това беше плаката от 1979 година, когато е първото Биенале на българската фотография. Интересно е, че то се провежда на Шипка 6. Мечта за българските фотографи. Аз много пъти съм срещала такива. Разбира се, в българско фото най-добре се виждат такива интервюта с фотографии, които много мечтаят за хубава галерия. Някъде наистина както заслужава да си покажат нещата.
И присъствието на фотографията на Шипка 6, това е наистина много символичен акт. Освен това, на Биеналето на българската фотография през 1979 година и мисля, че на следващото, фотографите са поставени в рамка, в паспартута, на стената. Това не е маловажно, защото като тръгне нататък в следващите биеналета, виждаме, че в един момент фотографиите се залепват върху стъклата, без паспартута и без всякакво друго оформление. Нещата тръгват все по-надолу. Така или иначе, на Шипка 6 споделя, че такова посещение, каквото е имало по време на първото биенале на фотографията, не са виждали. За тях това е нещо изключително интересно. Даже пазителките в галерията се оплакват, че че цялата публика е заграбена от фотографите и хората дори не се отбиват да гледат другите експозиции. Разглеждайки всички биеналета в историята на българската фотография, ще видим интересни неща. Например, отсъствието на социалните теми, отсъствието на всякакви теми, които касаят някакви проблеми. Това не е очудващо, това е напълно разбираемо. През 1987 година, тук имаше една такава илюстрация, започва да се появяват такива по-сериозни проблеми в фотографията и на Йордан Йорданов Юри, и в една серия, например, за земетресението в Стражица. Но аз, за да разберем по-ясно този проблем, искам да се фокусирам върху ето тази снимка, която е от серията "Цената на една небрежност". За да задам такъв въпрос. Добре, фотографите започват да се обръщат към проблемите. Защото и това не е лесно. В един свят, в който ти си принуден да виждаш само позитивното, ти си облъчван с това, че няма проблеми, че никакви спънки няма, че живота просто е песен, ти е доста трудно да почнеш да дълбаеш на места, на които иначе така гледат да те отбият, да не се съсредоточаваш много там. Тогава това е добре, ти започваш да ги предлагаш тези кадри. Въпросът е публиката дали ще ги приеме. Тя има ли чувствителност към това? Какво ще се случи? Защото каквото и да си говорим, фотографията все пак трябва да се приеме от публиката по някакъв начин. Нали? Трябва да има някаква реакция, трябва да има някакъв диалог. И случаят с тази фотография е много интересен, защото тя предизвиква огромен диспут в фотографските среди, и не само в фотографските среди, тъй като какво показвам, не знам дали виждате достатъчно ясно. Това е една катастрофа, между другото аз я спомням, защото аз живеех точно там тогава. Спомням си тази катастрофа. Това е една катастрофа между влак и трамвай на прелеза в квартал Красна поляна, където имаше хора, които бяха пострадали физически. И тук на снимката на Пламен Енгелс се вижда едно момиче без крака. Краката му са отрязани. И леко окървавени, омърляни. Опитва се да стане, ама не може. И това нещо е показано в биеналето. И сега искам да ви прочета, защото е интересно просто да видим как са. Искам да ви прочета какво пише в книгата, сложена там за посетителите. Смятам за неподходящи снимките, отразяващи катастрофата между влака и трамвая. Човек трябва да излезе от тук доволен и облегчен, а не покрусен. Един художник пише: разочарован съм от нивото на настоящото биенале, без всякаква художествена стойност, само повърхностни творби. Кух, кофеещ хеви метал, голи женски тела, в които се вижда само голотата на авторите, елементарно философски гробищни снимки, а върхът са снимките на Пламен Енгелс. Те са направо садистични. Как е могъл да снима така хладнокръвно, без да помогне в нещастието на хората? Няма място за садисти сред фотографите художници. Снимките на Пламен Енгелс да бъдат моментално свалени. Трагедията на хората, загинали в Красна поляна, все още не е отшумяла, за да се прави от нея панаиджийско събитие. Един студент пише: ако съществува художествен съвет, то въобще не трябва да се приемат подобни творби, като тези на Пламен Енгелс. Къде се крие тяхната художествена стойност? Защо изобщо са приети и изложени тук? Все пак това е биенале, а не изложба на ужасите. И така тук идва този въпрос. Сега ясно е, че фотографите са принудени да се съобразяват с много неща, но разбираме, че те са принудени в някакъв смисъл
да се съобразяват и с това. Каква ще бъде реакцията на хората, които гледат тези неща? Защото българската публика е свикнала, и смятам, че така до ден днешен, да вижда само красиви неща. И ако погледнете историята на българското изкуство, ще видите същото. Крайностите, рязко заявените позиции отсъстват. Предпочитат българските автори да са, ако може така, на по-закътано. Може нещо по-авангардно, но не до край. Все пак да спазваме някакви норми, защото така е по-удобно, защото на никой не му се иска да си наруши комфорта. И когато става дума за изобразително изкуство е едно, но когато става дума за фотография, която по принцип е призвана да показва, и то в огромна част от случаите, некрасивото, онова, което трябва да те разтресе, онова, което трябва дълбоко да те нарани, за да може да стигне тази информация до теб, и това нещо се оказва, че някак е твърде неподходящо, тогава си поставяме, няма как да не си поставим въпроса какъв е смисъл въобще от фотографията, ако тя не може да показва нищо, което е ужасно, което трябва да показва само хубавите неща. Това е просто случай с тази фотография, но като цяло има тотално неразбиране на публиката към това каква всъщност е мисията на фотографията. Тя не е да забавлява, не е както тук някой беше написал, че човек трябва да си отиде от изложбената зала удовлетворен и починал. Точно обратното. Би трябвало да се очаква нещо различно от такава медия. И така накрая, след като видяхме тези два големи конкурса, които вече не съществуват, видяхме и българско фото, което вече не съществува, бихте могли да се запитате, има ли нещо, което все още съществува? Нещо, което е започнало през 70-те и 80-те години в българската фотография и поради някакви причини, интересно какви причини, разбира се, то продължава да съществува. Явно там в него има някакво зрънце, което и преди, и сега е давало резултати. Едно от тези събития, те не са много, едно от тези събития са международните фотографски срещи в Пловдив, които, здраве и живот, ще можем да посетим и тази година. Какво ги прави толкова специални и интересни? Цялата организация на международните фотографски срещи в Пловдив е по-различна. Първо, конкурсният принцип там не е водещ. Второ, в международните фотографски срещи в Пловдив избират се автори. Избират се определени автори, които да бъдат представени. Те са по принцип измислени, за да създават срещи между българските фотографи и чуждите фотографи. Да се правят семинари, да се говори за фотографията. Разбира се, това всичко е в една контролирана среда. В никакъв случай не можем да кажем, че е нещо, кой знае колко извън системата. Но има още един важен детайл. Факта, че тук събитието се олицетворява от един човек. И това е рядкост, защото в държавата, в която всичко сме ние, и никога няма някой, който да носи отговорност, за което и да е събитие, винаги някой друг е виновен за нещо, тук има един човек, който и за хубаво, и за лошо споменаваме. И сега, и преди. И това е Николай Алатлиев. Сега, като видим тези снимки, тук, например, надолу, във всяко едно събитие от този характер, Колю Алатлиев има много хубави спомени, къде записани, къде още не записани, а трябва да бъдат записани, как се ражда идеята за това тези фотографски срещи, които имат традиции през 60-те години в Пловдив, защото там се провеждат международни изложби още много преди 70-те години, как така се ражда идеята те да бъдат в голяма степен насочени към това да приличат на срещите в Арл. Защото и там има един човек, и не само там, а в повечето места, където нещата се случват, има конкретни хора, които правят програмата, конкретни хора, които носят отговорността и конкретни хора, с които можеш да се свържеш, ако искаш да получиш нещо, някаква информация или съответно. Така че в международните фотографски срещи в Пловдив и преди 1989 година основен пункт е показването на някой западен автор, което за тези години ми се струва доста
амбициозна идея. Показвани са много известни имена, които аз мисля, че сигурно, поне от моя гледна точка, биха действали доста вдъхновяващо за едни търсещи автори, които нямат много досег с фотография от свободния свят. Това се случва и днес. Така че имаме едно такова събитие. То продължава да съществува. Има нещо, което в него очевидно удовлетворява и двата свята. Този преди 89-та и този след 89-та. И другото събитие, което продължава да се случва, това е фотоваканция. И също е интересно да се запитаме защо. Фотоваканция преди 89-та година е един хепанинг. Едно място, на което фотографите, както Георги Лозанов добре, според мен го формулира, е място за изпускане на парата. Място, което е нужно на българската фотография, за да може поне веднъж в рамките на няколко дни те да правят каквото искат. Да престанат да се съобразяват. И не случайно е избрано това място Къмпинг Оазис. Място, на което, ако може, на хората с костюмите да не идват толкова много, да не им е толкова комфортно, да не им е толкова удобно. Защото там всичко се случва някак като на къмпинг. Изложбите се подреждат навън, екран е прострян, така че да се прожектират диапозитивите на него, хората са насядали на поляната, има жури, разбира се, отново, което дава оценки, но и публиката може да дава с освирквания и подсвирквания. Общо взето това е място, на което има много забавление и, честно казано, не е чак толкова качествена фотография. Но не е това най-важното. Най-важното е, че наистина в онези години това е място за зареждане, място за създаване на приятелства, на контакти. Даже пък Георги Лозанов това го нарича ефекта фотоваканция. Ефекта фотоваканция също бих казала, че не го смятам за голяма гордост, защото за него ефекта фотоваканция е, че в фотографските среди всеки се познава с всеки и това е напълно достатъчно. Аз не мисля, че е напълно достатъчно от днешната гледна точка, защото точно поради тази идея, че всеки се познава с всеки и няма нужда никой нищо да пише, да прави или да разгласява, ние днес почти нищо не знаем. Но този ефект явно за тези години има голямо значение. Някакси за съхраняването на фотографите, наистина за усещането на глътка свобода. Но тази фотоваканция продължава да съществува и днес. Защо продължава да съществува и днес? Това е интересен въпрос. При положение, че ние нямаме днес нужда от това отпускане на парата. Две. Фотофиеста. И фотофиеста. Ама аз не знам дали тя съществува. Добре. Ето. Те, разбира се, че са две. Тук, ако не се две, няма как да не са две. Но това аз няма да мога да отговоря сега на този въпрос, защото отдавна не съм била на фотоваканция. Но ще ми бъде интересно, ако някой, който ходи на фотоваканция, сподели какви са сегашните мотиви на един човек да посети това мероприятие. Но така или иначе, самия факт, че то съществува и че е успял в годините да се настрои към толкова различен начин на организация, на финансиране, на всичко, означава, че това събитие е надживяло много, примерно, фотографии, които така и не успяха да се приспособят към тези новости, да нагласят себе си към тези промени. Има още много за какво да се говори, обаче аз знам, че нямаме време и не бива да злоупотребявам с вашето търпение, така че аз смятам до тук да спра, като сега очаквам с огромно нетърпение някой да каже не беше така, защото това ще ни даде възможност да разберем как е било. И това е смисъл от такива срещи, от такива как да кажа, допълвания на гледните точки. Защото ако ние няма как да разберем къде е истината, ако не допълним гледните си точки. Тази на хората, които са вътре в историята и тази на хората, които гледат историята отвън. Само там е истината, някъде между тези две вселени, а не в стълкновението им и някак противопоставянето им. Това е. Благодаря ви за вниманието.
Сега, Рафи, ще очаквам да кажеш нещо, защото ти си Значи, спечелил си, чакай да кажа, спечелил си Биенале на българската фотография, голяма награда. Участвал си в много борове на българско фото, в редакционния съвет си на българско фото. Писал си невероятни текстове за българско фото. За фотоваканция не съм те проследила, но не може да не си правил нещо и там. Фотограф на годината обаче не смятам, че си... Да, ти работи. Ма чакай, забравих да спомена интересните факти, като например как Йордан Йорданов Юри печели голямата награда на Биеналето, а всъщност е в журито. Но това, като тя е 1000 лева, нека да пак да се върнем на това. Тя все пак, ако беше само морално отличие, щяхме си затворим очите, но тя все пак е 1000 лева. Пак казвам, някои неща може би тогава не са били чак толкова странни, но когато сега ги погледнеш отдалеч, не можеш да си ги съвсем обясниш, защото изглеждат нелогични. За мен е много интересно. Аз съм участник в тези събития и съм привилегирован от това, че нищо не помня. Така че ми е много така, все едно, че ми разправят за нещо. Две неща ми хрумват. Едното, което може би най-важното в статията ти, за това, че в лекцията ти, че когато си едно малко рибе, което плува в аквариум, а ти всъщност мислиш, че си в океана. И цялата тая пъстрота на тези конкурси ни създаваше един аквариум, в който ние непрекъснато плувахме и не знаехме, че сме затворени. И другото нещо е, което аз дори не помня кога съм спечелил голямата награда. Мислех, че е било 2000 лева, разочаровах се, че е било само 1000. Но какво говорим е точно това, което ти каза. Без заплати. Освен това, 23 годишна. Тази снимка аз съм изтракнал, когато съм бил 19 годишен. Това е една снимка. Тя не показва сериозно авторска заявка. Тя не показва автор. Показва един човек, който е щракнал една снимка. Все още си е харесвам тази снимка. Бил съм платен горе-долу. Сега станах на 60, бил съм на 23. Не е редно. Когато Антони Георгиев спечели 1988 година наградата с една серия леко арогантно наречена конфабулации, в които показва едни много ефектни, много силно контрастни, силно повлияни от Ралф Гибсън неща, с едно сериозно авторско такова замахване. Ей, това съм аз автор, аз съм артист. Като ми дадете награда, дадете. Хубаво, като не ми дадете, не ми дадете. Това е вече различно. С Антони Георгиев сме връстници. Той беше по-напреднал от мен, нещо като учител ми в фотографията. Но ти си права. Стимулиране, което не отговаря на положеното усилие. Експериментален салон стил в Ямбол, на който се откупват всичките неща. Всичко интересно ми е дали е запазено. Напълно отдавна съм изгубил контакт с тия хора, не помня дали имената им. Не мога да се сетя дали ни плащаха. Мисля, че някакви пътни ни плащаха, за да отидем до там. И това, което ти каза, една непрекъснато такова тъгъдъкане, нали, големите артисти, хай едно салонче, хай друго. На мен в българско фото ми беше много комфортно, защото плащаха по 1 лев на ред. Аз пиших 15 страници статии, за да ги съкратят на 10, да заменя 300 лева. И да, имаше ефекта на моркова и тези пари, с които комунизма замерваше интелектуалците, които тръгнаха отгоре от писателите, кои бяха след това кинодейците или журналистите, надолу, някъде между педофилите и филателистите сме. Това за едната снимка не стана, нямах възможност да го кажа, но това е един проблем, който ето как човек, ако погледне назад в историята, може да си вземе поука, обаче
някак не се прави. Защото какъв конкурс се създаде в България след 89-та през 2000-та година? Канон, снимка на годината. Какво означава това? Това означава, че когато идеята беше с тези победители да се запълва фонда на фотографския фонд, който преди това беше по някакъв начин ушким основан, след това изчезна някъде в небитието, да се допълва фонда. С какво да се допълва фонда? С една снимка. На кой? Точно по този начин, както ти... Съвършенно неизвестни хора могат да спечелят този конкурс, на който отново са жури Георги Лозанов и Иво Хаджимишев. Не, че нещо, ама... Това са изводи, които ние трябва да си направим. Не може едно и също нещо да се проектира непрекъснато и да очакваме различен резултат. Няма как да стане това. Но този конкурс просъществува много дълго време. И аз просто не можах да разбера логиката му. Защото там, дали въобще тези неща наистина отиваха във фонда на галерията, също ми е неизвестно. Но ако не са отивали, няма да бъде голяма загуба. Антуан се опита в Биеналето в Одар да промени малко, Антуан Бошков, да промени тая парадигма. Не знам, не съм говорил с него, той дали е връщал, това говорим за след 90-та година, но нали там той публикува серии, търси някакво там се правиха серии. авторско виждане. Не знам дали снимките са били връщани на авторите или дали някакъв фонд има оформен. Но с фондовете положението не е добро, за съжаление, така че ще си ги търсим пак по кутиите и кашоните, там където... Това синдрома на единичната снимка продължават тези конкурси. Аз ги виждам и сега. И при положение, че сега дигиталната фотография е безплатна и ми хвърли 1000 пъти един фотограф във въздуха, теорията за маймуни, безкрайно много маймуни, които блъскат по безкрайно много клавиатури, че рано или късно ще напишат събраните съчинения на Шекспир. От 1000 хвърления ще стане един баре шедьовър. Да, аз не знам, казвайте. Не искам да бъда песимист. Не мисля, че може да се гледа така на фотографията, като на създадена в противовес на правилата. Ето тук, например, е Уша и ще ви кажа интересно нещо. Проследявайки цялата история на биеналетата, Петър Боев в една статия беше написал така: съществуват само двама фотографии, които са участвали във всички биеналета, и това е нещо прекрасно. Той го дава като пример за подражание. Един от тези автори е Уша. Значи Уша може да участва във всички биеналета, да се съобразява с всички тези правила. И не само там, предполагам, че и на много други места, но също така може да прави фотографии, които от днешна гледна точка изглеждат твърде несъвместими с системата. Също така може със същата тази фотография след 89-та година да бъде пак актуална. Дали можем това да го определим като
фотография, която е правена на пук на системата. Уша е тук, тя много добре знае колко харесва нейната фотография, но аз не мисля, че тя е правена с такава идея. Мисля си, че аз също не бих се съгласила, че и тази живопис е правена с такава идея, но това е тема на друг разговор. Изобщо не вярвам в това, че в българското изкуство има някаква съпротива. Но, пак казвам, това е моята гледна точка. Ето, съгласна съм, сигурна съм, че ще кажат, сега ще станат автори и ще кажат, че не е така. И това е, разбира се, ние живеем в свободно време. Всеки има възможност да изрази своята гледна точка. Аз в случая съм тук, за да говоря за фотографията. И ако някой има да каже пример за фотограф, който е събрал някаква underground колекция, която е много неудобна била тогава, но сега бихме могли да я видим, и не е участвал по конкурси, и не е бил в системата по никакъв начин, нека да го каже кой е този човек, защото ми се струва, че няма такъв. Няма такъв. И който и каквото да каже, че не е бил съгласен с системата и че е правил неща в къщи и че не ги показвал никой, че те са били много различни и сигурно е било така, но в края на краищата той с едния крак е бил в системата. И това вече променя, поне от моя гледна точка, ситуацията. Това е моята гледна точка. Да, един от основните преподаватели е Янка Кручиева, Никола Стоичков, които са великолепни преподаватели в областта си. Любен Пиперков също е преподавал там. Не, разбира се. Разбира се, че не. Разбира се, че не. Първо, че те изобщо не са завършили такова нещо. Те са с други професии. Разбира се, че е така. Тук няма завършили фотографи, защото няма къде да са завършили просто. Няма къде. Ако просто човек, за да учи фотография, трябва да има това съзнание. Аз това се опитах да го... Ами, в този период нещата седат така. Просто няма. Да, ние отново опираме до този въпрос с техниката. По отношение на техниката нямаме какво се... Не, защо? Техниката, тя се владее. Техниката се владее, тя се научава. Тук не става въпрос за това. Да, това не е въпрос на талант, да се научиш да работиш с техниката, каквато и да е тя. Даже си мисля, че тя е предизвикателство в условията, в които ти нямаш много други възможности да се предизвикваш. Така че това не е очудващо. Някой искаше да...
фотографията беше шпикована до такава степен безобразно от не агенти, недоносници, а кадрови офицери от държавата. И защо беше това свръхвнимание, което властите точки, този период, който става въпрос, обръщаха на българската фотография? Да, Жоро, аз те разбрах, да, нека да... Да, до тук да спрем. Знам какъв ти е проблем. Аз го казах. Да, знам какъв е цялостният проблем. Казах го. Фотографията е много опасно нещо и властта знае това чудесно. Аз се занимавам с изследване на пропагандата от 1948 година и много добре виждам, че в държавата никак не са балами по отношение на това разбиране на силата на фотографията. Просто още от самото начало всичко е така натиснато, че на фотографията да ни се дава да си дигне главата. И това е отговорът на твоя въпрос. Защо има толкова агенти, защо има толкова доносници? Защото там трябва всичко да се държи под контрол. Киното е другото място, но киното е друго нещо. А фотографията все пак е свързана и с токите, и с суетата, и с такива неща, които не би трябвало да им се дава поле за развитие. И това, не знам, има много, разбира се, други възможни гледни точки, но това е една от гледните точки. Просто по-лесно е, ако може фотографиите да са най-много по контрол, да са под контрол, защото това е свързано с масовата култура, това е свързано с огромен начин на въздействие, който не бива да бъде пускан така без каишка, така да се каже. Някой друг вдигаше там ръка, да каже. Да. Радвам се, съгласна съм. Може ли само да се представите? Извинявайте, само да се представите, само защото... Да? Така е, да.
Зависи от гледната точка. Едва ли всички биха се съгласили с това. Разбрах ви гледната точка, но нека да не бъдем чак такива песимисти, защото и сега има и фотография правена със смартфон, и фотография филмова, и благородни фотографски техники. Слава Богу, имаме всичко. Всеки може да реши. Имаме свободата да решим какво да правим с фотографията. Ами те всичките участват заедно в конкурсите. Няма, разбира се, че няма. Ами, айде, притеснявам се само, че не знам дали не трябва вече да освободиме пространството, но нека да. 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 Да, аз разбирам напълно твоята гледна точка, но не помня да съм казала, че аз ще представя така нещата, защото смятам, че това, което се е родило в тези рамки, не е стойностно. Мисля, че всеки, който знае с какво се занимавам, добре знае,
че аз съм човек, който се опитва по всички възможни начини да защитава стойностното в фотографията и в никакъв случай не го гледам като родено в в атмосферата на изкуствения парник. Просто ми се искаше днес да не изпадам, и това го казах в началото, не знам дали се разбра добре, искаше ми се да ви представя как седат нещата в действителност, защото ако бях направила друго, щяхте да чуете моята лична гледна точка. Аз не смятам, че тук е момента аз да изразявам с моята лична гледна точка. Това ще го оставя на доцент Георги Лозанов, например, за да може да разкаже за хората, които харесва и за хората, които са му били близки. Аз не искам да правя така. Мисля си, че това не е справедливия подход. В никакъв случай не искам да разбирате погрешно идеята ми да ви представя по този начин историята на фотографията. Искаше ми се просто да акцентирам на онези съществуващи факти, които, за разлика от историята на българското изобразително изкуство, ние не знаем за фотографията. Не ги съпоставя и нещата, защото те са от две вселени. Ако история на изкуството се учи все пак някъде, история на българската фотография никъде не се учи. И ти много добре знаеш, защото си завършил изкуствознание, че ние в българското образование думата фотография не употребяваме във висшето си образование като изкуствоведи. Аз съм учила на две места фотография в България, изкуствознание в България, в два университета и нито веднъж някой не ми каза нещо за историята на фотографията. С други думи казано, това е съвсем друга вселена, непозната, различна и искам да изваждаме от нейната история и хубавото, и лошото. Защото е лесно да покажеш изложба на Юри и да кажеш, вау, тя е страхотна. Тя наистина е страхотна. Това има ли кой да го оспори въобще? Или да покажеш, сега ще имаме възможност да видим прекрасни български фотографии в една предстояща изложба в фотосинтезис. Това е ясно. Това мисля, че е най-лесното. Това е най-лесното. Обаче е много по-трудно, според мен, да видиш проблемите, които седят зад хубавите образи. Защото тези проблеми съществуват. Тези проблеми са си тук. Нали не мислите, че някъде сме ги затворили зад вратата след 89-та година? Не, всичко това е тук. Тези хора преподават, тези хора журират, тези хора са си все същите. Те пак са тук и правят нашия фотографски живот такъв, какъвто ние го виждаме. И не смятам, че е много голяма грешка и неправилно и някак суховато да си дадем сметка за това. Защото ако искам нещо да променим, ние все пак трябва да знаем какво трябва да се промени. Трябва да знаем какъв е проблема. Ние гледаме хубавите образи в българската фотография, обаче изобщо не ни се иска да споменаваме за проблемите. Това аз не смятам, че е редно. И затова аз съм на тотално различна гледна точка от твоята. Защитавам друга позиция. Никога не трябва да се пропуска момент, в който да се каже къде са проблемите на българската фотография. Те трябва да се знаят, да се приемат, да са част от всичко. И когато гледаш фотографията на Юри, тя да е едновременно красива, много стойностна, безобразно въздействаща върху зрителя и същевременно ти много добре да си знаеш, че има и други неща, свързани с тази снимка, които по някакъв начин са част от нея. Тя е създадена с определена цел, тя е създадена за определено нещо. Ние трябва да се правим, че това не съществува ли? Че тя е създадена за определен конкурс, за нещо, което се случва. Не може. Аз не мога да си представя така историята. Това значи да вземем само най-хубавото от нея и да се правим, че другото не съществува. Така че това е причината по този начин да действам аз. Но е хубаво да има различни подходи, за да може да се допълват в края на краищата и